По нашите географски ширини дойде времето за смяна на автомобилните гуми. С наближаването на зимните месеци е важно да се погрижим за безопасността си на пътя. Какво трябва да знаем за правилната подготовка и кога е най-добрият момент за смяната, ще ни разкаже Екатерина Гранчарова. Благовеста, която редовно сменя гумите си, използва времето в сервиза продуктивно. Не е най-любимото ми занимание, но не е нещо, което представлява особено голям проблем за мен. Използвам времето, за да се чуя с близките ми и ако трябва да направя някои служебни разговора. Средното време за смяна на гуми е от 30 до 40 минути. Гумата може да бъде жива от 5 минути до 5 години, зависи как я експлоатирате. Случвало се хора да късат гума в момента, в който излязат от сервиза. Смяната на гумите е не само въпрос на удобство, но и на безопасност. Законът в България изисква от 15 ноември да караме гуми с дълбочина не по-малко от 4 мм. Обаче не споменава, че трябва да бъдат зимни гуми, защото лятна гума с дълбочина не по-малко от 4 мм не би ви свършила работа при ниски температури под нулата. Не съветвам да се карат летни гуми през зимата, защото е опасно. Има ли промяна в цената на смяната на гуми спрямо миналата година? Спрямо миналата година не толкова. Основните ръстове бяха по-миналата година. Да кажем, че са в разликите около 2 до 3% спрямо миналата година на тези, които идват сега като нови доставки. Редовната поддръжка, проверка на налягането и изборът на правилния тип гуми могат да направят пътуването не само комфортно, но и безопасно. Преди да пътуваме на дълъг път, колкото и дълъг или да е къс, винаги е хубаво да си погледнем гумите и да проверим нивото на налягането в гумите. Защото това е също много важно нещо и много хора това не го поглеждат, а това играе много голяма роля в стабилността и поведението на автомобила на пътната настилка. Времето за смяна на гуми вече настъпи. Побързайте, за да не чакате на опашка. За новините на Нова, Катерина Гранчарова.